Не сте се признали до тук. Опа. Сега. Сега, обърнете. Достатъчно. Шегувам се. 50 години на тяхната златна сватба. Разбира се, с разширен състав, деца, внуци, правнуци и така нататък. Още веднъж искам да чуя вашите бурни аплодисменти. За най-щастливите, за най-любимите, за младоженците. Заповядайте сега на сватбата. Много се надявам малко по-късно да направите хубави снимки на залеза. Заповядайте всички гости. Сватбата трапеза ви очаква. Давай сега. The jury is sitting. Excuse me. Вашите аплодисменти за кума и за кумата, тъй като те са едни от най-важните гости днес изобщо по принцип, защото винаги ще бъдат до малото семейство, ще им помагат, ще ги подкрепят, ще им дават съвети. Сега не знам доколко са не са в час със семейния живот най-много, но все пак са се ценили тук за кумове, така че разчитаме много на тях и за напред. Затова на кума се пада честта да вдигне първата на здравица за младоженци. Заповядай, Любо. Искам първо да благодаря на всички, че присъстват тук, на моя скъп приятел. Единствения, мисля, най-добър ден през този живот. In my life. На здраве! Класика стрич. Пупка се. Няма да питам Нека сториш тази вечер. хората им се пие. Кума беше кратък, но ясен. Кумата има ли желание тя нещо да каже или по-късно? Добре. Искам сега да помоля всички гости да си вземете чашките в ръка. Надявам се, че са пълни. Надявам се да станем прави, да вдигнем тост, да вдигнем на здравица. Много ви моля всички гости. Да вдигнем тост за малото семейство. Да видя чашата. Да здраве на всички. За нова лета на нашата девиз на всички вие да сте живи и здрави. До тук бяхме с официалната част, вече може да седнете, да се отпуснете. Надявам се това вече добре да се забавляваме. Още веднъж ви казвам, добре дошли и не спирайте естествено да вдигнете тостове за малко семейство.